плане... Говори, слушам те. Ми... Искам да чуя. Каквото се случи. Каквото се случи. Простакелата. Засърбявата подчицата, отидеш, минеш от тук от там. Трябва Да, с... бе, да. Някой инфлуенсър на шуми, трябва с... Готина. Бах ти кефа, имаш някой лев, ще ги обиколиш. Ще харесаш някой той, кой е фалирал да няма парички. Не, такива не. Такива не такова ли? Да, бе, да. Ще отидеш, си го вземеш, ще обикаля, ще го трескаш и него. Някой без пари. Примерно. Аз да му давам. Колкото да си свършите работата и да си имате съчувствието. Това Не. Те не са много разходи за твоята фирма. Не. Не си ли взимал някой фалирал копелен си това онова? Да го убиеш от минете, да му вземеш материал, да му такова, да му е готино? Не. Аре, искаш да кажеш, твоето е стрикли бизнес, трябва и някой лев да има, иначе няма ти Не, тикне. може, ако няма пари, поне нали аз да изкарам от него пари. Да се снима. В... Колко моите хора филми. ги приобърна да се снимат и да ги публикуваш? Няколко. Мога да ти покажа. Ти не го показваш на лайф. Защото нали все пак се заплаща. Че няма Абе да еба, то с буклук се заплаща. Кое се заплаща? Кога стане? Чиповете, кое? Искаш да кажеш, отвориха на OnlyFans и край Аз анатема сама вече. ще отворя. Как се отвори, ти като не знаеш да изрички на английски? А? И просто ми беше скучно. По какво беше първото ти представление? И реших да си направя OnlyFans и мисля, че... Как така го реши? Някоя друга курва е повела хорото. Не. Коя беше тя? Не, няма друг. Не, Не, някоя... просто ми пишеха в Инстаграм, що не си направиш OnlyFans постоянно. Те са видяли, че Инстаграма почва да ескалира. Да. Ясно, да, на прав път сме, да. Да, и затова си направих OnlyFans и видях, че се стягат пари. Викаш в Инстаграм няма да го бъде, тук ще ме рестрикнат, аз съм за другаде. Да. Ти сама са видя, че не си за Иначе там. плановете за бъдеще може и нали, нещо по-така професионално от OnlyFans. Искаш да кажеш, че могат да те запукат някъде с черните шпаги. Това ли искаш да кажеш? Някой сайт, примерно нещо. Ага. Кажи, ние те слушаме бе. с интерес. Ние сме колко? 347 празняра. В Да, колко бе. часа? Изчакай. В 3:46 местно време, източноевропейско време. Така, значи в твоята празна тиква се върти next level. В смисъл, курвата какво може да измисли? До сега снимам се, но трябва да се нещо да се извърши и друго. Какво е следващото? Снимане в по-така Да. сайт. По-така сайтове, ма там като ти кажеш, че трябва да ти го набутат в кюто, кой ще им кажеш? Не, аз там неща. Не, и той има време. Нали? Има време. Говорим за след години, примерно. Нали? И след години какво ще се промени? Тогава може да се промени нещо. Ма той трябва да почва да работи тая бория. Тя трябва да почне да свиква на и нещо. Спокойно. Как спокойно? Какви сте въпроси? Да, бе! Ма чай малко, нали беше много такова